ние сме направили снощи слапова линия. Европейската централна банка е казала, толкова ви вярваме, че ако такова нещо стане, вие ни давайте левове. Вашия лев е като нашото евро. Колкото искате, толкова евра ще ви изпратиме. Да не говорим, че ние имаме печатницата на евро в България, в София, така че няма и да ни ги пращат. Направо ще отиваме, си ги вземе, ще им оставиме левове. Това сме направили снощи. А това сякаш не ви интересува. Това е гаранция. И снощи, това ще го издам, защото много ми хареса, ми се обади Кристалина Георгиева, след като беше чула за слапа с ЕЦБ и вика, Бойко, тази вечер на мека пухена възглавничка сладък сън ще спиш. Спокоен. Милиарди евра имаш, се вързал за... Е така ми го казват.